Здравейте, приятели! Днес ще ви срещна с Станислава Айви, автор на влога Cinema Confidential. Здравей, Стаси! Здравей, Дилянка! Искам да поговорим за това как започна при тебе всичко. Как се постави началото на сбъдването на твоята мечта? А сега, тук ще кажа, че ние с теб също професионалните ни пътища в един момент са се срещали на едно и също място, така че и там малко или много сме имали допирни точки, но пък оттам нататък опита пред камера, знаеш, той в каквато и да е форма, помага след това. И всъщност аз до един момент просто бях решила, че искам да се занимавам с телевизия, зад камера, пред камера, просто се науча как се случват тези неща. И не очаквах, че може да има професия като киножурналист, изцяло киножурналист в България. И казвам не човек, който пише за кино, а човек, който се среща с хората, за които пишем в повечето случаи. Въобще не съм подозирала, че това може да се случи. И всъщност началото беше в един конкурс, беше поставено с един конкурс, в който аз съвсем случайно научих за него, съвсем случайно реших да участвам. Това беше първия такъв конкурс в България и на глобално ниво, защото той повече така и не съществуваше, не знам на какво се дължи това, но ставаше въпрос за филмовия конкурс Jameson First Shot, който е конкурс за режисьори. И във второто издание на този конкурс за режисьори решиха да допуснат кореспондент на снимачната площадка. Така че аз спечелих всъщност Jameson First Shot кореспондент на снимачната площадка. И докато тези, които бяха на снимачната площадка, бяха трима режисьори, които имаха шанса в техния късометражен сценарий да бъде заснет под тяхната режисура с екипа на продуцентската компания на Кевин Спейси. За съжаление, Кевин Спейси името му вече не е толкова велико, колкото беше едно време. Аз все още смятам, че той е великолепен актьор, режисьор, продуцент, но той има други проблеми в момента. Екипа, който стоеше зад него и въобще продуцентската къща, даваше шанс на трима млади режисьори по това време да режисират голямата звезда Уилям Дефо в главната роля. Вече беше минало първото издание на конкурса, в което самия Кевин Спейси беше участвал в главната роля и това беше всъщност втората година. Така решиха компаниите и двете, и продуцентската, и спонсорите, да допуснат въпросния кореспондент на снимачна площадка и не само да го допуснат, ами въобще да му направят един доста холивудски живот. Аз въобще не очаквах. Участвах в конкурса, минах първи кръг, вследствие на втори кръг не избраха за победител. И това, което беше включено в моята награда, беше да бъда на снимачна площадка в LA с Уилям Дефо, т.е. видя как работи на снимачна площадка. След това да посетя и трите премиери в съответните им градове, защото победителите бяха от Южна Африка, Русия и Съединените щати. И съответно премиерите бяха в Йоханесбург, Москва и Ню Йорк. Мислила ли си някога, че ще можеш да се докоснеш до всичките тия хора, които ги гледаме само по телевизорите и в киносалоните? Мечтала ли си даже за това или не ти е минавало през главата подобно нещо, че е възможно? В интерес на истината, аз когато реших да бъда журналист в някакъв момент в живота си, бях израснала вече с предаванията на Конан О'Брайен и на Джей Лено. Те бяха мои любимци, гледах ги почти всяка вечер, даже си ги записвах по това време на видеокасета, което сега ще издаде точно колко съм години, но няма никакво значение. И си ги записвах и ги гледах много добре и те имат една много естествена техника за разговор с тези хора. Няма значение на какво ниво са, колко са велики, какво са постигнали. И следствие това по някакъв начин ми е било мечта да се докосна до този свят. Киното винаги ми е било страст. Никога не съм искала да бъда актьор. А напротив, нещо друго беше моето. И не можех да го намеря дълго време. След това наистина не съм подозирала, че може да си стане професия. И че въобще мога да имам достъп до толкова много имена, защото след конкурса, след като се случи всичко около конкурса, което беше наистина незабравимо преживяване, на което аз се срещнах с Уилям Дефо няколко пъти, с Кевин Спейси няколко пъти и съответно с целият екип, който стоеше зад тях, около тях. То бяха червени килими, то бяха 5-звездни хотели, то бяха чудеси. Просто наистина
беше изключително преживяване. И оттам нататък дойде поканата вече да направя филмова рубрика в предаването преди обед по BTV. Отново не сме подозирали, нито аз, нито продуцентите и редакторите тогава, че можем да стигнем до там. По-скоро, че ще коментираме филмите, които излизат всяка седмица. Но в последствие дойде първа покана за медийно събитие и за интервю с Кенет Брана беше тогава и с Крис Пайн. После втора покана, трета покана и започнах да намирам начин да се свързвам първо с тези хора, да намирам начин за финансиране на тези проекти, защото в крайна сметка не винаги могат да се поемат тези разходи. Понякога ни е бил необходим и спонсор, тъй като имало... Главно пътувам до Лондон, до ден днешен, но винаги има пътешествия и до Ню Йорк, до Лос Анджелис. И те стават така, все повече и повече. И обикновено го комбинираш с няколко. Например, в Ню Йорк, когато бях преди вече може би 3 години, тогава беше откриването на Ню Йоркския филмов фестивал с филма The Walk на Робърт Земекис с Джозеф Гордън-Левит в главната роля. Плюс беше пък интервю с Клайв Оуен по повод втория сезон на сериала Муданик, който е на Стивън Съдърбърг. Така че комбинацията от двете неща си беше изключително преживяване, както и година след това, примерно, пък в Лос Анджелес, когато отново покрай конкурса Джеймисън Фършот, предпоследното му издание, се срещнах с актрисата Маги Джиленхол, отново бях на премиера на Червен килим на филмите, които бяха направени въпросната година с нея в главната роля. И отделно пък имах шанса да се срещна с тогава стартиращия сериал Westworld или Западен свят. Съответно, те бяха, тъй като беше много голямо представянето на сериала и беше много важен за компанията, бяха извадили най-тежката артилерия, начало с Сър Антони Хопкинс, който ден днешен си става едно от най-забавните интервюта. Джеймс Марсдън, Танди Нютън и така нататък. Сигурно съм, че много хора, като те слушат, като гледат това, което правиш, мечтаят да са на твое място, но много от тях си остават само с мечтите. Какво би посъветвала хората, които искат да постигнат нещо, но все не правят нужната първа крачка, защото не са готови или нещо не е идеално? Ами аз смятам, че няма една крачка. Трябва крачките да са много, защото колкото, аз съм казвала и преди, колкото интервюта съм направила, може би 2 пъти или 3 пъти повече са ми били отказани. Така че просто не трябва да се отказва човек, ако нещо наистина ти е мечта, рано или късно, естествено, говорим си за реално съществуващи в рамките на живота. Сега. И аз бих мечтала да имам способности да се връщам назад във времето или да съм невидима, но това не се случва. Говорим си за реални мечти, просто трябва да се опитва и да се опитва и да се опитва, защото никога не е ясно откъде ще излезе шанса и човек трябва да е упорит. Не можеш да опиташ веднъж и като не стане да се откажеш. В никакъв случай. Това значи аз до сега нищо абсолютно да не съм направила и да продължавам да... Нали, създадох рубрика, създадох след това предаване като на кино. Още едно предаване, което беше студио Оскар и пък преди връчването на наградите Оскар. И всяка година съм имала интервюта с част от номинираните пък за Оскар. И сега последния проект, който пък нали, е пътуващия филмов влог, който също ми коства изключително много усилия и от към финансиране, и от към уреждане на интервюта. Но в крайна сметка това е нещо, с което обичам да се занимавам, с което съм се научила на много неща през годините, защото аз на първото интервю, като отидох, не знаех точно какво да правя, как да се държа. На Кевин Спейси му казах мистер Спейси, той ми каза, ако ме наричаш Кевин, няма да продължим. И така че самите тези хора те учат на много неща и най-малко ти сам се пречупваш и поведението ти става една идея по-естествено, точно това, което аз някога съм мечтала от Джей Лено и Конан О'Брайен да се науча. Много ти благодаря, Стаси. И аз ти благодаря.